първо телевизионно интервю на Кирил Петков след излизане от властта. Добре дошли и добро утро. Добро утро. Изчезнахте за няколко дни. Къде бяхте? На българското море. На море малко. Да, на плаж Корал. Това се чу даже по едно време. Да, сега много въпроси се натрупаха на тема газ и няма да губя време. Ще се опитам повече въпроси за единица време да задам. Надявам се на кратки и на ясни отговори от ваша страна. Можеше ли, получавайки тази оферта от американците за 7-те танкера, да осигурите и да купите и капацитет, за да бъде офертата необратима и да не бъде под въпрос? Само да кажа за офертата. Офертата е в рамките на рамковия договор и тя е задължителна. С други думи, ако България ги поиска тези танкери, предлагащата фирма не може да откаже. За октомври и за ноември ние бяхме готови с възможност октомврийския кораб да се паркира в Гърция и ноемврийския. Единственото нещо, което не направихме да ги подпишеме, е не искахме в последните 2-3 дена на това правителство да каже, че те подписаха еди какви си газови договори. Искахме да дадем шанс на следващото правителство да направи оценка, но 7-те танкера бяха с цена $30 под TTF или европейския пазар в този момент. Само, че голямото оскъпяване ще дойде точно от това, което не сте го осигурили и го наричате шанс според вашите опоненти. И те казват така, вместо още след 31 март да се организира и да се закупи капацитет, да се излезе на борсата, вместо да се закупят количества, Булгаргаз не предприе нищо и се наложи чрез други търговци да препродават на Булгаргаз. Тук става въпрос и за тези количества, които в момента влизат. Тоест, това, което вие наричате възможност и опция да го реши правителството, всъщност не е ли капан невъзможност тази цена да е добра като крайна при закупуване на капацитет? Вижте, ние какво направихме, ако си спомняте. За 24 часа Газпром спря подаването на газ, въпреки че имаме съществуващ договор. Никой не е прекъснал договор. Това също е важно нещо да се каже. За 2 седмици по-късно ние вече имахме 2 кораба, които пътуваха към нас и бяхме договорили пристанище в Турция. С други думи, ако тогава в средата на най-голямата криза, войната точно се разгаряше, ние за 2 седмици успяхме да паркираме корабите, не е толкова страшно, не е толкова трудно. Единственото, което ние в момента оставихме, е опцията на следващото правителство, за да не е в последния момент да сме подписали договор и те да казват това е скъпия газ или това не е скъпия газ. Хубавото е, че 7-те танкера идват директно от производител. Най-голямата американска компания в света я дава, няма никакви посредници и те само трябва да кажат 2 кораба отиват в Гърция октомври и ноември, нататък се договарят с Турция, ако трябва. Аз доказах, че щом за 2 седмици може да се направи, значи може да се направи по принцип. Казвали сте го всичко това. Въпросът да. Беше дали ако не бяхте до край разписали и въпросните слотове, капацитета, нямаше да ни поставите в по-лесна ситуация преди зимния сезон. Тоест, наистина да е необратима тази доставка и тя да е осигурена, а да не бъде висяща според едно, второ, трето или четвърто. Знаете ли, всъщност, когато имате едната страна е задължителна да ти продаде, а другата не е задължителна да купи, това се нарича опция. Тази опция обикновено струва пари. Ние успяхме да договорим тази опция да не струва пари на България въобще. Българското правителство, ако я избере, да имат доставчиците задължения да ги достават. Ако не я избере, избере нещо друго, нищо не трябва да плаща. Вярно ли, че това не е много докаран, добър момент. Вярно ли, че не е докаран до край този процес, защото ще се види, че ще е много скъпо да получиш този газ като крайна цена, когато нямаш резервиран на време капацитет. Само да кажа колко ще е скъпо за хората да се ориентират. Ако цената на корабите е с $30 под европейската цена, което е горе-долу 30 евро нали, на база на сегашните курсове, малко по-малко, регазификацията и преноса не може да е повече от 10 евро. Това е максималният таван, който може да струва, независимо от кой взима слотовете, по какъв начин и как. С други думи, ние договорихме с около 20 евро под пазарната цена в този момент, опция на българското правителство да го вземе. Също, за октомври месец, пак казвам, ние имахме готова договорка за слот. И те и в Булгарсгаз я имат. Което ме изненада, аз лично бях изненадан, е, че като се обяви кризисния щаб за много страшното нещо, което идва, 2 неща не се направиха. В кризисния щаб не се покани никой от Булгаргаз. Изпълнителният директор на Булгаргаз не беше там. Никой не се обади на тази фирма, която беше готова да си отстъпи слота за октомври месец. И
американската компания, която е доставчика, поне първата седмица не беше потърсена. И всъщност това беше нашия въпрос и аз даже го попитах по Фейсбук. Какво прави този кризисен щаб точно? Но, твърдите ли, че нарочно не искат да провалят с цел Газпром да са единствени и незаменими? Твърдите ли го и наистина ли го мислите? Не, не го твърда. Това, което твърда обаче, че ако до 19 август, аз чух вчера министъра, че казва... Две седмици още от срочка поискане. Да. Според мен това е риск, защото договор си е договор. В този момент датата е 19. Ако са им дали отсрочка с задължителна възможност да продава на едно, но в момента да не се заключи октомврийския и ноемврийския поне кораб, за мен е голям риск. А ако ги купят и потвърдят, пък после не могат да стигнат до нас? Аз това пак казвам. Смисъл, аз не го казвам теоретично. Имаше готова фирма, когато ние тръгвахме, и аз го казах и на министър-председател в последния ден, която е готова да отстъпи. С други думи, това не е въпрос. Въпрос е на цена, съгласен съм, но тази цена не може да бъде по никакъв начин да ни качи дори до пазара. Коментирайте, ето какво казва бизнеса. Имахте обещания от вас за 4 пъти по-евтин газ, но той е 2 пъти по-скъп. Само, също това беше много пъти казано. 4 пъти ще бъде по-евтин газа в момента, когато гръцката връзка влезе в експлоатация, която трябва да се случи до края на август. Това е другата опорка. Сега до октомври разбирам, че може да не заработи. Истината е следната. Когато ние завъртяхме крана, и той Борисов се упражняваше с глупости пак, че този кран нямало нищо. В този кран, когато го завъртяхме, имаше вече налягане в гръцката връзка от 40 бара. С други думи, газ в тръбата вече има. Сега трябва акт 14 беше подписан, сега ни трябва акт 15 и акт 16. Тези два акта спокойно могат да се издадат от българските власти до края на август. Нищо не спира. Това, което сега ще се лети по трасето. Аз това трасе съм го летял още април месец. Какво твърдите, че има нарочно и умишлено забавяне ли? Не. Давайки тези срокове, ние вчера чуваме, че 1 октомври и през октомври може да не заработи газовата връзка, казва Людмил Йоцов. Това знаете ли, е изпълнителният директор на Булгаргаз. Знаете ли, вчера. Ако не заработи... Значи, това не го твърда в момента по никакъв начин. Но ако не заработи през септември, наистина ще го твърда. Защото знам реално ситуацията каква е в момента. Гърците са си предвижили хартията. От българска страна трябва да си предвижиме акт 15 и акт 16, като всичкото, цялото изпълнение по тръбата е абсолютно завършено. Газа е в тръбата. В смисъл, ако някой забави и не се пусне през септември, тогава вече ще го твърда. Още един въпрос, свързан с доставките. Иван Иванов, председателя на КЕВР, каза, Булгаргаз са купували руски газ чрез посредник и ни го препродават с 20 евро по-скъпо. Иван Топчийски, това е председателя на съвета на директорите на Булгаргаз, също твърди, че купуваме руски газ, но през търговци и по-скъпо. Опозицията, Делян Добрев, извади една фактура и казва, това са 40 милиона платени на Винтерсхал, посредник на Газпром. Ние храним не само Путин, ами и неговите посредници, и то с повече пари. Вчера Асен Василев пред колегите от BTV каза, не знам да внасяме руски газ чрез посредници. Много кое е вярното? Много ясно да се каже. Значи, когато първо, и мисля, че и Асен Василев вчера го каза, всеки ден Булгаргаз продължава да казва на Газпром, имаме договор, дайте ни газа по договор. С други думи, този договор не е прекъснат, не е спрян. И това, което, защо се прави? По две причини. Първо, ако случайно решат да пуснат газа, да могат да го пуснат всеки ден, който те решат. Второто е, че ще ходим на арбитражен съд, който ние ще докажем, че всеки ден българската страна е била изрядна по този договор. Така че това първо да се каже. Второ, когато аз отидох да преговарям, аз не отидох да преговарям с посредници на руски газ. Аз отидох при най-големия производител на втечнен газ в света. И директно от тях взехме корабите, ако си спомняте. Следващия момент, когато вече тези два кораба бяха договорени, бяха вкарани, слотовете, които се купуваха, купи се половин танкер по едно време, пазарите, които Булгаргаз продължи да купува, беше от свободните количества. Но тези, които гръцкият доставчик можеше да ни даде, и реално, ако погледнете целостта на цялото нещо, газа не спря за българските потребители, не спря за никой. Имаше непрекъсната доставка, въпреки че
в този момент Газпром спря. Видяхте, че можем да се справим. Въпросът ми беше друг. Дали взимаме руски газ с над 20 евро по-скъпо, както твърдят Иван Иванов, Делян Добрев, Иван Топчийски на практика. Всъщност, след първо корабите и тези, и това няма една молекула руски газ. Изцяло е 100% не руски газ. Говоря за това, да, което в момента, за май месец, за количествата, които купуван, те са покрили, например. Те купиха от гръцки оператор, купиха от други фирми. Самата молекула откъде идва, не мога да кажа. Това, че е гръцки, може би това имат предвид. Гръцки оператор, вероятно е руски газ. Да, но тук не е въпроса, имаме опцията Газпром или имаме опцията гръцки оператор. Нямаме опцията Газпром. Ние искаме, всеки ден подаваме, но тази опция не ни се дава оттам. И всъщност, което е друго много важно да се каже. Сега се говори, Газпром ще ни пусне да плащаме ли в рубли, да не плащаме ли в рубли. Проблема не са рублите. Истинският проблем е сигурността на доставката. В момента германските компании плащат с рубли и им спряха газа по Северен поток 1. Италианските компании плащат с рубли, им намалиха доставките. Въпросът е, мен, от кое най-много ме е страх? Най-много ме е страх, че ако разчитаме на Газпром и дори да ни подадат някакво количество, да кажем септември, решат да ни го подадат. Представете си, точно започва отоплителния сезон и те решат, както в Германия го направиха последния месец, спират. Ремонт, планов ремонт. Ето тук някаква турбина не могат да пуснат на Северен поток 1 от не знам коя седмица. Ясна е вашата позиция за сигурността в кавички на тези доставки. Въпросът обаче, ако има опция и за танкерите, и за Газпром, вие ще бъдете ли отново против Газпром, ако говорим за някакви количества, които да осигурят сезона, или това ще бъде клопка? Моя страх ще бъде. Аз няма, както видяхте с петрола, ние договорихме дерогацията. В смисъл, тук не е въпрос на идеология. Тук въпрос е зимно време, имаме ли топла вода или нямаме. Зимно време, имаме ли газ за потребителите, нямаме. Това, което се видя, че в последните месеци, откакто започна войната, Газпром си прави каквото си иска с договорите. Когато имате един доставчик, който си сменя от сутрин до вечер мнението, поведението, как да разчитате, че зимата той ще бъде коректен изведнъж, ще си спазва всичките неща? Това ще подкрепите ли президента и служебното правителство, ако успее да договори и втечнен газ и отвори вратата отново за Газпром? Ако България не е зависима от Газпром за тази зима, това е най-доброто нещо за България. Ако някой успее да договори някакви количества да напълни Чирен, например, по-бързо, с някакъв ефтин газ, нека го правят. В смисъл, тук е въпрос сигурност, цена. Но сигурността е по-важна от цена. Вярно ли е, че Чирен е оставен ненапълнен достатъчно като за тази криза, която имаме, макар и повече отколкото миналата година по същото време, заради високите цени? Заради това ли в момента не е на максимален капацитет запълнен Чирен? Можехте ли да го оставите много по-пълно това хранилище? Чирен се пълни. Само да обясня и на зрителите, защото не е ясно. Чирен не може да се напълни от днес за днес. Примерно, кажем, сега ще го напълним, ще купим. Не. Той има едни клапи, които дава да пълненето става сравнително бавно. Въпросът е, че можеше да е много повече до момента пълно, отколкото е. Имаше една много хубава графика, не знам дали сте видяли по социалните медии, което показахме, че вече пълниме повече от миналата година. А миналата година нямаше война. С други думи, пълненето на Чирен, разбира се, винаги може още. Може повече. Но всъщност в момента е по график. Не трябваше ли да е повече или не беше технически? Технически невъзможно ли беше или беше скъпо? Ами, това, което се случи, единственото нещо, което мисля, че аз лично не ми хареса, е, че то е много трудно, защото и клапите се реверсират за около 4 дни. Не може от днес, от сега за сега. Беше, че някакви 10% от втория танкер американския всъщност не влезе в Чирен, а можеш. Тогава си го спомням, че аз лично казах, защо не използвахме всяка молекула. Но другото, което искам да кажа, всъщност, ако погледнете, цяла Европа в момента се чуди какво да направи. Европейската комисия казва, не използвайте толкова много газ. Всички се страхуват за зимата. България в момента не спря нито за секунда подаването и имането на газ. Имаме 7 танкера договорени на цена под европейската и в този момент да обявиш криза. Да, има криза в Европа, но аз мисля, че ние се справихме идеално до този момент. Хаос и разруха е една от репликите по ваш адрес. Вие одобрявате ли всъщност протестите срещу президента и ще участвате ли в тях? Знаете ли, когато аз
първата седмица наистина се очудих от новините, които дойдоха от служебния кабинет. Аз не гледам срещу президента, против президента. Това са някакви драматургии, които аз не искам да влизам там. Въпросът е да се правят правилните неща за България. Въпросът е, аз лично, ако видя, че изпуснем възможността да купиме танкерите от щатите, за да имаме диверсификация зад зимата, тогава бих протестирал по тази политика. И лично даже бихте излезли и на пред президентството. Ако видим, че, примерно, за мен би било трагично да се откажем от втечнения газ и да се опита и да платиме в рубли. Това би било доста лош вариант. Не за друго, защото ще ме е страх какво ще случи през зимата, ако на това разчитаме. Но има и неща, които харесвам в момента, които се случват. Това, че продължиха на капитан Андреево, министър Демерджиев. Браво! Има политики, които те трябва да продължат и се надявам тези два месеца да не загубиме ход. Но това, другото, което си мислих, наистина бях 4 дни почивка на морето, просто ме мотивира, защо трябва следващото правителство да продължи да работи в посоката, в която ние продължихме и трябва да биеме. Значи, като слушах буквално глупостите, които се изсипаха и от Борисов, и част от тези залитания, се усетих, че слава Богу, че въпреки тази криза беше толкова сериозна това лято и пролета, и зимата, нашето правителство всъщност беше там. Инфлацията, която заля цяла Европа, ще е толкова по-страшна, ако и 2 милиарда, които ги дадохме като мерки, бяха откраднати от 8 човека и не бяхме подпомогнали с 4 милиарда цените на ток. В смисъл, мисля, че много добре се справихме за тази криза и мотивацията ми е от тук нататък, че освен да победим октомври месец, нямаме друг избор. Вихрещи се инфлация и обедняване, непосилни цени на горива, енергоносители, липса на газ и тежко задлъжнял обществен доставчик, нормативен блокаж и разпадаща се пътна мрежа, засилващи се протести на различни браншови организации, липса на подготвени закони по плана за възстановяване и устойчивост. Президента при представянето на служебното правителство рисува тази картина и дава тази оценка за вашето управление. Той политически опонент ли ви е вече? Не. Той няма да се явява на изборите. Това, което се прави, и той трябва да си много внимателно да си следи риториката, да бъде на база на факти. Истината е, че като каза, че и аз и Борисов сме били хвърлени тръби в полето. Това е безумен аргумент. Борисов много се обиди на сравнението с вас, каза, че по-голяма обида не е чувал. Знаете ли, Борисов между другото трябва да се пенсионира, това е друга тема. Той наистина трябва да си ходи. Той в момента спира не само България, но спира и ГЕРБ. Реално ГЕРБ не може да се реформира, защото има един човек, който наистина трябва да се пенсионира от политиката, който се е запънал, защото го е страх. Това е за Борисов. Но което е интересното... Само една скоба. Да. Има ли чужд натиск или желание, изразявано и пред вас, да направите коалиция с ГЕРБ, в момент, в който се виждаме, че водораздела следващите избори ще бъде отношението спрямо войната в Украина и Русия. Виждате ГЕРБ къде се позиционира. Ще бъдете ли разбрани, включително и навън, вътре е по-особена ситуацията в страната, ако отказвате коалиция по тази линия? Така наречения евроатлантически компромис. По тази тема, всъщност, ние влязохме в политиката с основното обещание е да се преборим с корупцията. Всъщност, едни пари, които са на българските граждани, не се крадат. Това, за да се случи, трябва да направим наистина реформата в съдебната система. Няма как. И това е чисто обективен факт. Даже не мисля, че дори и да иска, той не може да си го позволи. Борисов знае много добре, че при една работеща съдебна система той ще трябва да ходи в затвор. Няма как с него да направим това обещание и тази реформа. Попитах ли дали отвън има такъв натиск, такова желание, такива условия и очаквате ли да се засилят тези гласове след изборите? Значи, няма никакъв натиск или някой да може да ни повлияе на обещанието към българските граждани, че ние един път завинаги искаме да променим траекторията на България и средствата да не се крадат. Аз го видях. Като министър-председател го видях вече. Тези 2 милиарда, които отидоха обратно при българските граждани, имаше голям апетит да отидат при 8 човека. В смисъл, това го видях. Това не може да продължава. Не мисля, че ГЕРБ, начало с Борисов, може да постигне тези цели. Другото, което беше само интересно да го кажа, това ще ви е интересно, защото не съм го казал до този момент. Седейки в Европа,
Дори европейските лидери ми казаха, Борисов трябва да се пенсионира. А казаха, една от причините защо не ви пускаме в Шенген е защото ни е страх, ако случайно Борисов влезе отново в управлението, ние не му вярваме на този човек. С други думи... А това кой ви го каза? Ами един от министър-председателите на масата около в Брюксел, когато бяхме всички. Даже казаха, всеки един политик трябва да знае кога е правилното време да се оттегли. На Борисов това време отдавна мина. Ако вашия избор след изборите е такъв, че трябва да правите коалиция с партия, която иска Газпром и нов договор с Газпром, за БСП говоря, или коалиция с ГЕРБ, какъв ще е вашия избор? Да се ходи на нови избори или двете ли ще бъдат вече невъзможни? Знаете ли, това, което... И за БСП имам предвид и позицията... Не, за БСП това, което... По Русия. Това, което се случи в последните 7 месеца, ние видяхме, че има различия по много от външните въпроси. Но се оказа, че те не искат да сменят геополитическата позиция на България. Те имат идеи да са по-меки, да има по-голяма флексибилност по темата, нали, примерно за Газпром. За тях е приятелска държава, но, Русия. Но реално това, което видяхте, е, че това управление те не ни спряха. А не ни спряха да правим правилните решения. С други думи, тези хора могат да имат други виждания. Имаме спорове, наистина. Но нито един момент не искаха да сменят геополитическия център на България, а това, което мен ме плаши, е като гледам Възход и Възраждане, аз не знам дали ще направят коалиция, защото ми звучат много по един и същи начин, те искат да сменят геополитическата позиция на България. Какво означава България да излезе от Европейския съюз и да излезе от НАТО? Това означава ние да станем някакъв... Значи те не са го казали, да. Поставят въпроса дали да има референдум и допитване. Представете си колко е страшно един референдум за България да излезе от Европейския съюз и да изведнъж да изпаднеме от единственото нещо, което ни държи стабилни, което ни държи европейски, мен лично ме е страх. Въпросът ми за БСП звучеше последния начин. Виждаме различията, които се очертаха между вашата позиция и тази на президента. А в същия момент партията, с която си партнирате, с която разбирам, че искате да си партнирате и занапред, смята, че Русия е приятелска държава. Тоест, конфликта с президента възникна с едно подозрение дали иска да върне газовата зависимост, а БСП пък директно си казват, че искат нов дългосрочен договор. Там нямате такава колизия. Напротив, имате идея за бъдещо сътрудничество. Няма ли огромно противоречие? Не, а това, което видях с БСП е, че ако имаш реални аргументи, те се слушват. В смисъл, не го правят на база идеология, да имат русофилски настроени избиратели, това е факт. Но ако трябва да изберат между газова сигурност през зимата и идеология, ще изберат газова сигурност. Това, което видях последните месеци. Очаквате ли да има след тези избори още едни, т.е. да не се състави нищо отново? Ако нямате за сега, знам какво ще ми кажете, че се стремите да имате 121 депутати, но практиката показва, че който е бил във властта не увеличава резултата си после. Ако не успеете да достигнете тези 121 с Демократична България и с БСП сборно, нови избори ли ще има? Знаете ли, миналия път 4 депутата ни липсваха. 4. На вота на недоверие разликата беше 4 депутата. Сега може и да са повече. Аз вярвам, че българският народ видя няколко неща. Първо видя, че нашето правителство наистина влезе с идеята да спре корупцията. Наистина искаме, никой в нашето правителство не искаше да се обогати себе си. За пръв път видяха, че някой дава всичко от себе си за тази борба. Аз вярвам, че българският народ ще ни подкрепи и тези 4 депутати ще бъдат от другата страна. Наистина го вярвам. Мисля, че България на вододел. Нямаме друг избор. Ако не стане така, какъв е план Б? Значи за вас. План Б да сме в ялова коалиция отново, с троянски кон като Слави, където непрекъснато да ти саботира всяка една от политиките, където да се иска да се откраднат едни средства, според мене, които трябва да отиват обратно при истински инфраструктурни проекти, да отиват прямо в грешните, по грешен начин, с грешните търгове при грешните хора. Аз лично не мога да бъда част от поредна коалиция, която да е ялова и куца. Тоест нови избори, ако нямате 121 сборно, трите формации, които изборих. Това, което виждаме обаче, е, че съвсем реално тези 121 могат да бъдат постигнати този път. И мисля, че хората го видяха. Единствените, ще ви кажа, значи, ако погледнете различните сегменти, на пенсионерите пенсиите се увеличиха повече за тези 12 месеца, отколкото за последните 12 години. Там хората разбраха, че искаме да им помогнем. Фирмите, между другото, разбраха, че нямат
тази бухалка, държавата не се използва като бухалка срещу тях, мисля, че голяма част и от тях виждате рекордни печалби. Имате. Единствените хора, които всъщност трябва да комуникираме към тях и които се чувстват, че не се случи точно което трябваше да се случи, с по-малките градове и селата, инфлацията беше по-висока от покачването на доходите им. Това е голям проблем. Там трябва да е фокус. Общи листи, защо? Мълчалив отказ ли давате на Демократична България за общи листи? Не. Доста време мина, нищо не казвате, не искате общи листи? Не, въобще не е така. А в момента истината е, че нашата единствена задача, както 100 пъти сме го казали, е тези 121 независими депутата. Което какво означава? Означава, че в момента правим измервания, реално. Кое е по-добре? По-близко сме до тези 121, ако се явиме заедно, или сме по-близко, ако се явиме по-отделно? Какво е измерване? Социология правите? Да. Какво показва на този етап? Имате ли данни? Чакаме в момента, защото е много важен въпрос, защото тук става дума за 3-4 депутата, както видяхме последния път. Ще направим това, което е най-оптимално за гласоподавателите, така че да оптимизираме шанса за тези 121. Правите математическо, социологическо изчисление, да. Дали едното води до по-голяма подкрепа от другото. Да. И това е единственото, което ни води. Кога някакъв срок поставили ли сте си? Трябва да сме убедени от двете страни, че това е най-доброто нещо. Но при всички случаи знаем, че ще управляваме с тях след изборите. Сега въпросът е дали да се явиме с едни листи или по-отделно. Това е изцяло въпрос, кое е по-голям шанса да ни доведе до тези 121 депутата. Няма да ни стигне времето за всичко. Искам обаче накрая, ако искате вие да коментирате всичко, което излезе в определени медии, Зелена Бориславова. Какви са отношенията ви? С този въпрос влизам ли в личното ви пространство или не? И от тук ще преценя дали да продължа с въпросите си. Да, това ще ви кажа. Всъщност, това, което се видя, е, че когато едни политици не крадат, когато не можеш да ги хванеш за каквото и да било, се опитваш да ги залееш с жълта помия. Истината е, че в България жълтината се опитва да бъде фактор в политиката и аз мисля, че е под достоинството ми и под достоинството на всеки, който иска да направи нещо за тая България, да им обръщаме внимание. Защото ако... Аз даже... Това беше ужасно. Само последния ден. Толкова важни неща казахме. Важни неща искахме да предадем на следващото правителство. Някакъв грешен ъгъл, дали изглежда или не изглежда, че тя ме докосва за ръката, стана новината на деня, а всички видяха, че не е факт. Но знаете ли какво се случи? Българският зрител се фокусира там, вместо да се фокусираме какво става с тези 7 кораба. Какво всъщност предаваме? Какво беше изказването в последната ми реч? И всъщност тези мафиоти, които искат да спрат шанса ние да им спреме парите, вкарват огромни средства да ни залеят с жълта помия, която няма абсолютно никакъв друг смисъл, освен да разсеят общественото внимание от важните въпроси. Понеже прочетох, че градската прокуратура разследва начина на сключване на договори за правни услуги между Банката за развитие и кантората, от която преди време Лена Бориславова е била част, за това се прави препратка между въпроса за личните отношения и плащанията по друг договор, докато е работила. За това ви питам. Поледна претенка. Става дума за договор между ББР и една от най-добрите кантори в София. Тази кантора избира един от служителите там да бъде Лена Бориславова. Цената, която се дава на тази кантора, е под пазарната в момента, когато ББР уволнява целия си юридически екип, предишното назначение. И за тези 8000 лева, които ББР плаща на месец на тази кантора за общо 2 месеца, те направиха такава новина, че забравихме, че става дума за 3 милиарда до 4 милиарда на година, които Борисов крадеше. И това как ние се опитахме да го спреме, реално въобще стана настрани. Просто много искам да призова зрителите. Внимавайте кой и как се опитва да ви отвлече вниманието от важните въпроси. Не става ли дума за милиардите, които българската държава харчи и как ги харчи, обикновено, и опитват ли се жълтини да вкарват, обикновено се опитват да скрият нещо от вас,
по начин, по който да отклонят реалните ви проблеми, как могат да се решат. Благодаря ви, Кирил Петков ни беше на гости. Останете с нас след малко. Капитан Андреев от частната граница и други актуални въпроси, които стоят пред служебния земеделски министър Явор Гечев. Той ще ни е на гости, не го пропускайте.